Ще влизам с нова рима смислена. Моята уста ще ти каже истина. Поп-фолка не е виновен, че живота е суров, нито инженер Митко Димитров. А, ех, че модерно бе, и да мразиш и да плюеш, верно бе. Много смели и нагли младежи крият се в социалните мрежи. Хей, хей, хейтери, стига вече дрън-дрън. 20 години съм straight out of Compton. Ей, сега влизат три каки корави. Това е от мен, аре, аере на здраве. Ловите не три путя, но самия кора. Ловите келеньора, ен био дестинто. Сопрано, много ми е приятно, момичета. Здравейте! Иване, много се радвам, че си тук. Трябва сега на здраве да ви кажа след това изпълнение с кафе. Не знам дали ще се получи, ама идвайте сега да ви почерпя по едно кафе. Да пробваме, да. Иване, какво правиш, бе? Много хубави неща. Постоянно измисляш някакви стородини, нови. Момичета, настанявайте се. О, кое е моето кафенце? Което искаш. Взимай си, което си решиш, както искате, заставайте. Е, така ще стана да. Такова нещо, център. Само да кажем, че у нас, не знам по света, вие ще ми кажете, но у нас не е правено рап с класическа музика, поне аз не знам. Вече е. Вече е. Да, благодарение на вас. Но първо, преди да ни разкажете, ти къде изчезна? Последното ти идване при мен беше преди повече от година. Точно две години. Две години ли минаха? Да. Ма не само при нас изчезна. Ти въобще някак си като че ли се поприкри. Аз е бащенство. Бащенство две години, да. И сега се връщам на щата, свършиха какво беше детските. И сега влизам вече пак на сцената. И ние го намерихме. Да, и общо взето с тях се завърнах така с един много нестандартен проект. Така го усетих и така се казва и песента. Усещам те една страхотна песен, която е по идея на Трио Сопрано. Вярно ли по ваша идея? Да, от вас е предложението и се радваме, че точно той човека, с който го осъществихме. Някъде правени ли са подобни експерименти? Аз не знам, не съм много наясна. Оранжи Сисел е всъщност световния аналог на подобна компилация. И това е така известният княз Игор или принц Игор. Да. Но в България до този момент нямаше и се радваме, че ние имахме възможността да направим нещо подобно. Виждаме и кадри. Как реагира Иван, като го казах, след като от вас е предложението? Не каза ли, абе, момичета, това у нас ще се получи ли, няма ли? Той беше много за, нали? Да, само викам, чакайте малко да помисля, да видя, защото аз не мога с чувство за хумор да подходя към тази ситуация. И помисли две минути и каза да. Общо взето казаха, нямаме много време, трябва да видим какво се случва. И седнах и написах текста и смятам, че се получи, поне те ми казаха, че се е получило, а пък ако чуем, ще видим дали е наистина така. Благодарим, че той показа своята романтична страна в тази песен, за разлика от повечето песни. Той още ма е поел малко по един по-различен път, но ще ми каже сега. Първо, вие сте прекрасни гласове. Признавам си, че не разбирам много. Едната знам, че е лиричен сопран, другата драматичен. Ще ми кажете ли пинка в третата? Коя... Ти си лиричка. Аз да се дръпна ли? Не, лиричен сопран, или кой е сопран и аз, Иван. Е, сопран. Ти си просто добре изпрян. Да. Така, и романтичен рапър, да. Много готино ви се е получило парчето. Знаете ли отзиви, какво ви казват, как? Положителни са отзивите, за което се радваме. Ние също имахме своите притеснения как ще се възприеме, защото нали, в телевизия, която излъчва основно друг стил музика, за нас беше предизвикателство да покажем нещо, което до сега не се е правило. Но за наша радост наистина са добри отзивите. Като цяло беше предизвикателство в България да се направи подобен проект. И тъй като общо взето българина не е много склонен, когато нещо не е доказано първо в България неколкократно, да каже да, за съм, но слава Богу, нашия проект... Сигурно, риск си е. Ние обичаме да рискуваме и да залагаме на неща, които не са правени. Питат ни дали ще правим още песни с устата, така че това означава, че е бил успешен проект. Общо взето не беше някаква тъпка на пътека и това си беше някакъв риск своеобразен, обаче това, което успяхме да направим е да накараме хората наистина да си пускат тази песен и да я слушат. Това не е песен, която може да
да звучи здраво в клубовете. Тя е един друг формат. Да седнеш и да си я слушаш. Наистина, според мен се справихме добре. И аз, когато стане въпрос за експерименти, съм с две ръце. Ти си готов веднага. Общо взето, само на балет не съм тръгнал да ходи или да... Ако говорим за нещо... Значи, според мен, това, което трябваше да направим, ние свършихме работата. И хората го оцениха. Добре, текстът е по-различен. Още ти самия тръгваш ли в една по-друга посока? Не, то по-скоро беше без тази самоирония или сарказъм към някой колега или примерно към някой нарицателно име от телевизионния ефир. Знаеш, и ти си била героиня в моите текстове. Тук беше обаче една друга моя страна. И това до някаква степен и шокира, но не обърка хората. Дори го оцениха според мен добре. Виждаш ли, той по-лиричен започва. Да. По-олегнал. Добре, айде, нека е по-олегнал. Имаше едно друго парче, което пак е смесица от стилове, Иване, само че балкански ритми има с... Всичко, да. Нали, особено когато стане въпрос за балканските ритми. Аз смятам, че българската музика, балканската музика, въобще това е музика, която ние трябва да уважаваме и да я поднасяме по подходящ начин. Значи, за мен това е... Ето, да, тук съм облечен, страхотно. Беше толкова цветен, колкото никога не съм бил. Колкото само аз мога. И това е. Балканската музика си е балканска музика. Ако се направи по подходящ начин, смятам, че хората е редно да я харесват и те я харесват. Аз го виждам. А за нашата песен беше класически вид. При нас беше, виж там как... Стилен, да, с черен костюм, да, така, въобще... И всякак му отива. До вас всеки би стоял добре, нека така каже. На финала само каза, че това, че питат ще има ли още неща с Иван, означава, че е било успешно. Аз да попитам, ще има ли всъщност? Защото има ли? Ще има ли? Ние сме, как да кажа, ние сме като и двете страни сме новобранци в музикална компания Pioneer и това ни беше така общата спойка. От тук нататък са ни дали свободата, така да се развиваме както решим, така че със сигурност ще излезе нещо също много хубаво, но това след време. Както и да сте решили, от сърце ви желая успех. Благодаря ви за това.